Alpha Research. Става дума за настоящо изследване, което е проведено в периода 25-29 март 2023 година. Публикувано е на сайта на агенцията и се реализира със собствени средства. Проучването е проведено след 1013 пълнолетни граждани от цялата страна. Използвана е стратифицирана двустепенна извадка с квота по основните социално-демографски признаци. Информацията е събрана чрез пряко стандартизирано интервю с таблети по домовете на анкетираните лица. Мой гост е Боряна Димитрова от Alpha Research. Ще говорим точно за социологията на финала на кампанията. Добро утро. Добро утро. Как изглежда подреждането на партиите сега? Ами, какво да ви кажа? Първо, нека да кажа, че и на финала на кампанията, както и на старта, победителят е неизвестен. Все още не можем да кажем категорично коя ще, защото това обикновено е най-интересната част от едни избори. Не можем да кажем категорично кой ще бъде победител от тези избори. Нека да отбележим и това, една бърза равносметка на кампанията, че посланията на всички партии бяха насочени към твърдите им ядра, към тяхните лоялни избиратели, което може би в някаква степен не е очудващо. След един маратон от 5 избори за 2 години остават само най-издръжливите, само най-големите фенове на партиите. Не се търси, никаква по-голяма. Не успяха да привлекат една по-широка периферия. И така битката се сведе до битка за няколко процента повече. Това е фотофиниш обаче. 25,9% за ГЕРБ. Точно за това казвам, че битката се сведе до, до битка за няколко процента повече, която обаче няма да промени, нека да кажем, радикално политическата картина в парламента. Нека сега да видим фотофиниша, който вие казвате. Искам ли се да спомена все пак какво се случва. Ние имаме изследване в началото на кампанията. ГЕРБ СДС мобилизира в известна степен свои симпатизанти, главно в по-малките селища, главно в страната, и успява да излезе буквално стъпка в фотофиниш напред, 25,9. При новата коалиция Продължаваме промяната, Демократична България, наблюдаваме по-широки вариации. Тя беше с лека преднина в началото. В момента като че ли има точно този тип вариации, и трябва да кажа, че пък за разлика от ГЕРБ СДС, те имат доста по-широка периферия, която не изглежда към този момент така силно мобилизирана. Особено в София. Видяли сме на предишни избори, нека да си спомним и нашите коментари тук, че обикновено те успяват да направят силен финален спринт, и ако успеят да мотивират тази периферия, особено в големите градове, няма никаква, не би било никаква изненада да излязат начално място. Битката между първия и втория, по наши оценки, ще бъде в рамките на, тя може да стигне до 2-3-4%, но наистина ще бъде в едни малки граници. Ако говорим обаче за 0,5% пункта, това приблизително на колко гласа се равнява? Ами вижте, много малко, вижте, зависи от това колко хора ще отидат до урните. Ако приемаме, че става въпроса за около 2 милиона и половина, това, което говорих току-що за липсата на мобилизация, резултира и в това, че ние не наблюдаваме на края на кампанията някакво високо желание за отиване на урните. Около 2 милиона и половина, 2 милиона и 700 хиляди предполагаме, че ще отидат до урните. Тоест, как да кажа, това, на което се разчиташе, че въвеждането, връщането на хартиената бюлетина ще предизвика мощен ентусиазъм. Поне за момента не го наблюдаваме. Ако имаме около 2 милиона и половина, нека да кажем, че около 15-20 хиляди гласа, да отговоря на вашия въпрос. Госпожо Митро, освен битката за първото място, която е в изключително така динамичен процес. Много тесни граници и за третото, и за четвърто. Да, виждаме, че за трето, четвърто също са стеснени резултати. Две особености да кажа тук. ДПС запазва устойчив своите избиратели, нито профила, нито обема им крият някакви изненади, но ако виждаме някаква по-ясна тенденция в тази кампания, това е ръста на Възраждане. Нека да кажем, че Възраждане успява да мобилизира свои избиратели, да привлече както избиратели от сходни партии, така и известен наказателен вод срещу партиите, които не успяха да сформират правителство. По наше мнение, по наша оценка, кой ще бъде на трето и кой на четвърто място, ще видим едва когато стане ясен вота от чужбина. И двете партии имат вот от чужбина, и това ще, т.е. напрежението ще продължи в самия изборен ден, защото тогава идват и гласовете от чужбина, които ние няма как да отчетем на този етап. БСП е петият сигурен участник в следващия парламент, въпреки вътрешните колизии в партията, успява лекичко да мобилизира в хода на кампанията. Около 8 на 100 получава партията. Зависи, разбира се, и финалните дни, дали тези симпатизанти ще бъдат за партията.
изразени. Нека да кажем, че в силният противоборството между първите две, както и силния фокус между двете големи, които мерят сили за първото място, като че ли до някаква степен отслабват вниманието към по-малките партии. Не знам дали ще видим тези, които са най-близо до чертата. Имаме две партии. Да, не. Не ги виждаме, но нека да кажа, това са Български възход и Левицата, да, които са с теоретични шансове да прескочат 4%-овата бариера, ако успеят да убедят своите избиратели, да отидат до урните. И виждаме част от другите партии, които все пак остават по-далеко от 4%-овата изборна бариера. Две неща е важно да отбележим. Важно е да отбележим, че в тези избори около 15% заявяват, че все, които смятат все пак да гласуват, смятат, че все още не са взели решение за кого ще гласуват. Аз коментирах този въпрос в нашите дългогодишни изследвания. Наблюдаваме между 7 и 15%, които взимат решение последния ден. Сега то е твърдо 15%. Сега е твърдо. Сега сме на горния максимум на тези средни стойности, което означава, че са възможни размествания. И нека да кажем, че освен това, самата умора и раздразнение на избирателите правят тяхните нагласи силно проблемни, неустойчиви, могат да вземат решение и в последния момент. Няма това да промени кардинално картината, няма да бъде по-лесно съставянето на правителство в 49-я парламент, отколкото 48-я. И отново и правителство, и премиер май ще останат в рубриката «Търси се». Каква работа свърши самата кампания, поредната такава, пети избори с пета кампания? Да видим колко от хората са променили мнението си в рамките на кампанията. Не, малко, 11% са променили мнението си в рамките на кампанията си, в рамките на кампанията, но това е сред твърдо решилите, т.е. не е сред всички избиратели, сред онези около 2 милиона и половина. Значи виждаме, ние имаме около 25 хиляди, които отиват. Но при тези малки стойности, които виждаме, това може да наклони везните в една или друга посока. И ето ги тези 15%, за които току-що говорих, че те не са избрали за кого да гласуват все още, но все пак твърдят, че са убедени, че трябва да се гласува, че ще отидат. Мобилизацията на тези, да ги наречем периферии, може да промени и да направи вече ясна в изборния ден картината за първото, второто, третото и четвъртото място. При близки резултати абсолютно възможно колебаещите се да предопределят вота. Избирателна активност, ако не бъркам, на последните избори 39%. Сега около 39%. Сега виждаме сходна картина. Вижте, ние също можем, нали, тази избирателна активност леко да варира, не се очудвам, но пак казвам, за момента нямаме индикации за сериозно повишаване на желанието за гласуване в резултат от направени промени или пък от така послание на партиите. 13% са колебаещите се. Смятаме, не случайно казвам, че смятаме, че избирателната активност ще се запази в границите, в по-широки граници, на близки до тези на предишните избори. Ние виждаме този тип мобилизация, който сме наблюдавали някой път с появата на нови партии, на нови личности. Сега по-скоро сме едни избори на балансите, на равновесията, на малките стойности и на малките отклонения, които в самия изборен ден, нека да кажем, че все пак имат колко един ден, още ден и половина партиите, да убедят своите избиратели да гласуват. В много голяма степен, тези избори отново ще се решат от твърдите партийни симпатизанти, което предопределя, бих казала, и червените линии, възможностите за компромис, отговорността, която всяка една от партиите ще поеме след изборите, тъй като съвсем малко остана времето за топката в избирателите, идва топката при политиците. Тук също е ни данни, които ми се ще да разтълкуваме с вас. Те са от системата ни Холър. Това са хора, които в реално време се включат в предаването ни. Призовахме ги днес да оценят възможността за редовен кабинет след изборите на 2 април. 67%, това са си 2/3 от тези, които са се включили. Не виждат такава възможност, но пък имаме една четвърт, които са оптимистично настроени. Две неща да кажем. Да се надяваме, че политиците ще изненадат приятно избирателите, но до момента това, което са свършили, е да предизвикат недоверие, разочарование, ако щете и нотки на песимизъм, че са способни да изпълнят основното си задължение, но нека пък да се надяваме, че този път наистина ще проявят достатъчно висока степен на отговорност и ще сформират редовно правителство. Би било добре да видим променени тези резултати. Благодаря ви. На финалната права на тази кампания, Боряна Димитрова от Alpha Research, ще си партнираме и на тези избори заедно с вас и с Market Links, така че в изборния ден и нощ очаквайте актуална информация
от нашото специално студио, което подготвяме. А нека отново, както ни задължава закона, да повторим изследването на Alpha Research, проведено в периода 25 и 29 март, реализирано е със собствени средства на агенцията. Участват 1013 пълнолетни лица от цялата страна. Информацията е събрана чрез пряко стандартизирано интервю с таблети по домовете. Останете с програмата на BTV и с утрешния блок. Още интересни теми и след 9, преди това обаче кратко прекъсване и новините с Ивайло Везенков.